Здравейте, аз съм Борислав и това е урок номер 3 от серията Програмиране с Ruby за начинаещи. В него ще си говорим за коментари. Като казвам коментари, нямам предвид, че аз ще коментирам нещо или че някой ще коментира нещо въобще, а имам предвид коментари в кода. Код, ако се сещате, беше именно текста, който ние пишем като програмисти и за него използваме нашия редактор сайт. Да започнем урока, като си отворим сайт. Ако си спомняте, това е иконката му беше черна топка и с него пишем нашите програми на Ruby. Той ни отвори неозаглавен документ. Ние ще го запомним като нашата трета Ruby програма. Ще виберем тук Save As и ще го кръстим урок 03. И няма да забравим, аз не забравям и вие не дейте, да добавим RB като разширение, за да може на всички да е ясно, че това е именно Ruby програма. И сега ще го запомня. И това е от нашата празна Ruby програма. Може да пуснем с F5 и да не стане абсолютно нищо. Тук може да отворим и ще видите, че програмата е направила нищо. Предния път си говорихме за празни програми. Също така нещо, което си говорихме предния път, е, че с puts може да изпишем нещо, да отпечатаме някакъв текст. Ние можем да напишем в кавички и тук може да напишем, може да добавим тук още нещо. Може да добавим и един последен ред за края на нашата програма. И както предния път си говорихме, тук на първи ред се отпечатва начало, на втори ред се отпечатва среда, на трети ред се отпечатва край. Така, ако разгледаме нашата програма ред по ред, какво прави. И веднага като я прегледаме, това се изпълни, изписаха се трите реда начало, среда и край. И на нас не е ясно, само като я видим това тя какво прави. Това обаче не винаги ще бъде така. Не винаги би ни било ясно, като погледнем една програма, какво прави тя веднага с първия ни поглед. Тази е много проста и наистина ни става ясно от първия поглед какво прави, но понякога са необходими някакви обяснения. Това е за да може код да се чете. Ние много пъти си говорихме, че кода му е необходима четимост, говорихме, че това се постига с празни редове, с поставянето на интервали, точно както четимостта на обикновени текстове на човешки език, като например книги или статии във вестници и списания, се постига с добра типография, така да се каже. Типография е начина на подреждане на текста. Било то избирането на шрифт, било то добавянето на празни пространства на подходящите места. Може би сте обърнали внимание, че тук сайт и както и всеки редактор за код ни осветява различните неща по различен начин. Тук това отново е вид типография, която ни помага да четем програмите и тя се нарича Syntax Highlighting. Или оцветяване според синтаксиса. Това е възможно за всеки език и едно от нещата, които ни дава това, че сме си кръстили файла .rb, освен че ни позволява на Ruby да го изпълни, ни казва и точно какви неща ще са подходящи да се оцветяват вътре. Ето видяхте тия текста е някакъв лилавичък. Ако напишем някакво число, то ще е някакво зеленичко. Всеки език за програмиране си има свой собствен синтаксис. При някои си прилича, при други не си прилича с този на останалите. И за всеки един от тях е валиден някакъв вид такъв syntax highlighting, от който редакторите за код на този език ще разбират и ще ни помагат като оцветяват текста по различен начин или му променят шрифта по подходящ начин. Тук това е настройката по подразбиране с тези цветове, които съм добавил. Всички те може да си ги промените както си пожелаете, но това е относително сложно в този редактор. Естествено, някои хора предпочитат да го направят, някои хора предпочитат да имат светли букви на черен фон, а ние в момента имаме тъмни букви на светъл фон. Толкова за syntax highlighting, за празните редове и празните пространства, които ни помагат да четем. Понякога обаче те не са достатъчни. Те са, така да се каже, почивка за очите и ни помагат да се съсредоточим върху подходящите парчета от програмата. Тук, например, това, че текста в кавички е лилав, ни помага веднага да се съсредоточим върху него и да видим, че вляво веднага има само puts, може да си кажем, това тук всичко вляво е puts и ще прочетем само десните неща, защото и те директно ще ни се привлече погледа от тях, защото са различен цвят. И ще можем да кажем, начало, среда, край. Това прави и нашата програма. Това, което ни позволяват коментарите, е да дадем допълнителни обяснения, ако намерим, че те са нужни. Например, ето тук мога да напиша DS и каквото и напиша след диеза, Ruby ще го игнорира. Демек тук мога да напиша нещо в абсолютно свободен текст на произволен човешки език. Например,
нещо мога да напиша. И наистина коментара ни обяснява какво се прави на този ред и той ни обяснява, че на този ред се отпечатва думата среда. Даже може така, както точно го казах, отпечатва се думата среда. Това е естествено очевидно за нас, както вече казах, и този коментар е излишен и безсмислен, те да се каже, защото не ни дава абсолютно никаква нова информация. Всеки човек, който погледне този ред, на секундата ще види, че на него се отпечатва думата среда и този текстовен, който освен това е и по-дълъг, само ще го затормози. Това обаче, както вече казах, не винаги е вярно. В бъдеще ще пишем доста по-сложен код, който няма с един поглед да може да разберем какво прави и такива коментари ще ни помогнат на нас да се ориентираме в него и те ще помогнат и на евентуално други читатели на нашия код. Или пък, ако друг човек е писал някакъв код, ще ни помогнат, понеже той ще е написал коментари, да се ориентираме в него. И също така ще ни помогне да се ориентираме в нашия собствен код. Ние до момента сме писали много кратки програми, но смятайте, че една голяма програма може да се пише или от много хора, но даже да се пише от един човек, тя може да се пише седмици, месеци, че даже и години наред. И ако човек пише нещо толкова дълго, той неминуемо ще забрави за някои неща, които е написал много отдавна. И ако му се наложи по някакъв начин да се върне към тях, дали за да оправи някаква грешка или за да добави някаква нова функционалност, даже в собствения му код, собствените неща, които той самия е писал, ще му е трудно да се ориентира. Така че тези коментари, освен че помагат на други хора, които четат нашия код, помагат и на нас самите, когато искаме да се върнем към него. Коментарите, както вече казах, се пишат с DS. Няма значение в каква част на реда ще сложим това нещо. Може да го сложим даже в самото начало. Може да бъдем на... Ето, тук сега обяснихме какво се случва на следващите два реда. И Ruby знае, че когато срещне DS, от DS надясно се игнорира. Включително, диеза ни казва нататък коментар, от всичко надясно от диеза се игнорира. Това за Ruby ще бъде все едно еквивалент на абсолютно празен ред или на нищо. Друго нещо, което може да използваме коментарите, освен за да дадем обяснения, са естествено и временно да премахнем някаква част от нашата програма. Например, ние отдолу в момента виждате, че резултат от програмата е изписването на тези три реда. Да кажем, че ние временно не искаме средния да се изпълни. Естествено, може да го изтрием и ако пуснем нашата програма, той няма да се изпълни, просто защото не съществува, а несъществуващите неща няма как да се изпълнят. Но ако след това искаме да го върнем, ще трябва да си спомним отново какъв е бил той и трябва да го напишем по същия начин. Много по-лесно е, ако знаем, че това, което правим е временно, да закоментираме този ред. Вижте, сложихме му DS и автоматично Ruby каза, това е коментар и го игнорира. Когато ние закоментираме този ред и изпълним нашата програма, естествено той няма да се изпълни, защото коментарът е еквивалентен на празен ред. Но след това, когато решим, че отново искаме да го върнем, защото спомнете си, премахнахме го само временно, е много лесно да изтрием този коментар, това, което го е направило на коментар, и когато изпълним нашата програма, той отново ще почне да се изпълнява. Това е много полезно и много често ще ни се иска и ще ни се налага да махаме цели парчета от нашата програма по този начин. Само ги закоментираме временно, за да може след това отново да ги върнем, когато приключим с нуждата ни тях да ги няма. Сайт, който е такъв редактор предвиден за код, в крайна сметка ни помага и лесно да закоментираме и откоментираме неща. Ако има някаква по-дълга програма, например тук е среда 1, тук ще е среда 2, среда 3, среда 4, вижте, това е една дълга програма, вижте колко реда отпечата. Искаме да премахнем, да кажем, ето тези всичките средни редове. Естествено, бих могли да отидем на всеки ред и в самото му начало да добавим DS. Това обаче е дълго. Представете си, че редовете са, да кажем, 100. Има един много по-лесен начин, който сайт като редактор ни дава, и то е да маркираме всичките редове, било то с клавиатурата или с мишката, така може да ги маркираме, и да натиснем Ctrl-Q. Когато натиснем Ctrl-Q, вижте как сайт ни ги закоментира по специален начин. Ruby игнорира всичко надясно от диеза, така че тази тилда, този символ тук след диезите, има значение само за нашия редактор. И това значение е за да знае, че когато отново ги маркираме тези редове и натиснем Ctrl-Q, същата клавишна комбинация, той ще махне тези коментари. Ако искаме временно да махнем тия редове, може да ги закоментираме с Ctrl-Q, да пуснем нашата програма, която има начало-край, защото на първия ред се изписва начало, втори, трети, четвърти и пети ред са коментари и нищо не се случва на тях. На шести ред се изписва край
И това се случи в нашата програма. И след това отново, когато приключим с временната ни нужда да ги няма, можем да ги маркираме, да натиснем Ctrl-Q, те ще се върнат и отново нашата програма ще е това дълго нещо. И това мисля, че е достатъчно за коментарите. Споменахме, че те е хубаво да се пишат, за да може някой да се ориентира в нашата програма. Нашите програми все още са много прости и няма да пишем толкова много коментари, но това, което е по-интересно, е, че може да се използват, за да може временно да махнем някаква част от нашата програма, да седи така закоментирана и след това да може да се върне. С това приключваме и нашия трети урок. Заповядайте отново в четвърти, където ще си говорим за малко по-сложни подреждания на текста в програмата и как да изписваме текст по по-интересни начини. До скоро!